Твой ден се завръща след рекламите. Време за горещите политически теми. Продължават въпросите около това как ще се развие ситуацията с следващия служебен премиер на България след провала за опитите за правителство. След като Димитър Главчев заяви, че е готов да остане на този пост и в следващите месеци, вчера се появи информация, че този път може да има и други желаящи. Пред 24 часа е един от списъка в така наречената домова книга с възможни служебни премиери. Подуправителят на БНБ Петър Чобанов коментира, че това не е приоритет в кариерното му развитие. Но ако установи, че се появят екзотики, които заплашват финансовата стабилност, фискалната стабилност и пътя на България към еврозоната, то тогава би приел. Неофициално се появи информация, че и заместник-председателят на Сметната палата Горица Гранчарова също била склонна да е премиер в служебния кабинет. После пък и друга версия, че е говорила с държавния глава, но е отказала. Депутати от комисията по отбрана бяха лаконични в прогнозите си за това кой може да стане служебен премиер. А, това си е решение на президента. Вие доволни ли сте от работата на Димитър Главчев? Нямаме против. Кой трябва да бъде следващия служебен премиер според вас? Ще видите кой ще бъде. Междувременно се появиха и твърдения за това, че продължаваме промяната Демократична България, имат конкретни идеи кой да бъде служебен премиер. Завъртя се името на Асен Василев като служебен финансов министър. Какво отговориха от коалицията преди заседание на парламентарната им група? Да видим сега. Прочетах, че някой ми спряга името за финансов министър, служебен кабинет. Единственото, което бих посъветвал този човек е да си пие, да спре узото и да мине на ракия. Кой е този човек? Не знам. Има ли такъв заговор да бъде свалена Райна Сарян като първо? Виждате колко бързо се менят нещата. Разбрахме вече, че може да има ДПС с Певски и ДПС без Певски. Истинският въпрос днес е, може ли да има ГЕРБ без Певски? Така че това, което искаме да чуем от ръководството на ГЕРБ, какво е тяхното отношение към Певски? Сега, какво е отношението на ГЕРБ към евентуалния нов служебен министър? Имаме информация от самия Бойко Борисов от тази сутрин, който казва, че кандидати за премиери бол, най-правилно е 6 милиона имена да сложим без децата и всички в България да са кандидати за премиери. Друг въпрос е колко могат и тези 4 години вече го доказват. За ГЕРБ няма никакво значение кой ще бъде премиер. По отношение на така нареченият заговор за свалянето на Райна Заряна от поста на председател на Народното събрание, Борисов ги нарича дреболи. При мен в студиото са журналистите Калина Кромова и Людмил Илиев. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Вашите коментари, първо на всичко, което чухме до момента, на думите на Борисов. Това е доста несериозно твърдение, нали? Това, което казва той, за да впишем имената на всички български граждани. Но в крайна сметка има една точно определена схема, по която трябва да се случва служебното правителство. И до сега това, което виждаме, е, че тази схема създава при всеки нов път, когато тя трябва да заработи, създава нови и нови проблеми, насочвани към нови и нови потенциални кризи. И аз не виждам нито един от политиците да взима някакво отношение по това как се случи въобще този модел на служебното правителство. За мен лично този нов модел на служебното правителство е институционален кошмар. Той ни поставя в ситуация, в която единственото, което можем да очакваме, е нови и нови кризисни моменти. Ето, сега се оказва, че списъкът, по който да се изберат служебните премиери, е неочаквано кратък. Ние не знаем какво ще се случи, ако се окажем в ситуация, в която няма желаещи, които да вземат този пост. Защото в крайна сметка ние няма как да ги принудим. Какво ще се случи, ако всички, които трябва да могат да вземат този пост, си подадат оставките? Любопитно да споменам само, онзи ден имахме разговор с конституционен експерт, който каза, че единственият човек, който няма право да откаже, е Димитър Главчев, тъй като той трябва да бъде заменен на практика от нов премиер. Ами предполагам, че това е една интерпретация. Не съм сигурен. Единственото, което съм сигурен по отношение на модела на служебното правителство, е, че има ужасно много неща в него, които не са домислени както трябва. Той беше прият ужасно прибързано и в крайна сметка ни поставя в ситуация, в която всеки път, когато заговорим за служебно правителство, трябва да очакваме някаква криза или проблем. Не би трябвало да бъде така. Госпожо Крова. На мен ми е много тъжно, защото това, което виждаме, за мен страшно сбъркан фокус. Всички знаем, че служебното правителство е последна гара на институционалната криза в България. Тоест, за мен приоритетите на всички политици и особено на водещите такива, трябва да бъдат как да не стигаме до служебен кабинет. Тоест, как да повишим доверието
на обществото в политиците, как да ги мотивираме да отидат на избори и точно това да обясним, че служебният кабинет наистина е краен вариант и държавата ни в криза от няколко години и трябва целият народ да се мобилизира, за да излезем от нея само след най-вероятно месец и половина-два, в края на октомври месец, когато и да се изборите, а не за това в момента да си предават топката кой да бъде или кой да не бъде. Който трябва да бъде, ще бъде. Много е вероятно и това, аз не мисля, че е за някого новина. Няколко пъти вече Димитър Главчев даде заявка. Много хора не искаха. Може би този пост не има интересен. Това няма никакво значение. Факт е, че ние сме устремени всички или поне това са заявките на политиците и това е нещо, в което хората се надяват най-накрая да имаме редовен кабинет. Но за да стигнем до него е видно, че избирателната активност трябва да бъде по-висока. И аз категорично не мисля, че с диалозите, които чуваме в кулуарите и в телевизионните студия и въобще като декларации на политиците, те правят някакви усилия в тази насока да мобилизираме хората, а не да мислим в насока на това, че ние ще имаме служебен кабинет след служебен кабинет и ни е много важно кой е служебният премиер. Не би следвало, не би трябвало. Господин Илиев, за този така наречен заговор за свалянето на Райна Зарян. Сега, с вас си говорихме преди ефира, че нямаме някаква официална информация, не е внесена такава точка в дневния ред на Народното събрание. Въпреки това, информацията дойде от едни конкретни медии, близки до определени политически партии, въпреки това не се отрича и от основните замесени в евентуалното сваляне. Най-вече говорим за Продължаваме промяната, Демократична България, Има такъв народ, БСП. Възможно ли е такова нещо и най-вече какво би ни казало едно такова сваляне на председател на Народното събрание в 12:05? То ще е направо трагично. И не го казвам от някаква симпатия спрямо Рая Назарян и политическата сила, която го е излучила. Но да стигаме до такива интриги, само и само да намерим някой, който да застане начало на служебно правителство. Нали? Тук не говорим дори за редовно правителство с всичките парламентарни игри, нали, които съпътстват неговото създаване. Тук говорим за служебно правителство, което, нали, както каза Калина, то е спасителната лодка, когато всичко останало се провали. И сега се оказва, че, нали, дори ние тая лодка не може да я пуснем на вода и трябва да, се занимаваме с политически интриги, с законови промени. Нали, чухте, че видяхте този законопроект, който беше внесен във връзка с избора на заместник-председател на Сметната палата. Значи, ние просто имаме една кризисна ситуация, в която продължаваме да дълбаеме надолу и надолу в нея. И отгоре на всичко, ние така ще досъсипем съвсем институционалната инфраструктура на държавата. Защото в крайна сметка, хората, които трябва да заемат тези позиции, които са записани в конституциите като потенциални служебни премиери, това са високопрофесионални длъжности. Нали, управител и подуправители на БНБ, председател и заместник-председатели на Сметната палата, омбудсмана, който е връзката между държавата и гражданското общество. И вече, когато ние избираме хората, които ще заемат тези постове, никой вече няма да се интересува какви са техните професионални качества. Дали шефа на БНБ ще е експерт-финансист, дали шефа на Сметната палата ще е експерт-счетоводител. Всеки ще гледа за това каква връзка ще има предложения кандидат с дадена политическа сила и съответно за кого ще кадрува, когато застане начало на изпълнителната власт. Ами това ще е пълен разгром на институциите. Особено, когато говорим за институции като Българската народна банка. Господи, абсолютно. Извинявай, Калина, само ако може да добавя едно изречение. И забележете, значи, най-странното, във всички възможни опции са добавени заместниците на съответните длъжности, които могат да излучат, които могат да бъдат кандидати за премиери. Само за председателя на Народното събрание, който е висока политическа длъжност, няма посочен заместник. Шестима заместник-председатели има, които можеха да бъдат избрани за потенциални служебни премиери. И никой от тях не може да бъде използван за това, защото просто не е. За разлика от изключително високия пост на заместник, председател на Сметната палата. Аз ще продължа тезата на господин Илиев, както и това, което казах преди малко, че с тези действия, които виждаме, продължава да се руши и без друго много крехкото, да не кажем близко до нулата доверие на обществото в институциите и най-вече в парламента. Дори да се абстрахираме от възможността за служебен премиер. Извинявам се много, в 12:05 бях свалени Росен Желязков. 12:05 беше свалена, ако не се лъже, Никола Минчев. Това, че ние демонстративно искаме да сменим един от най-важните хора в държавата, от трите големи,
какво означава, на какво си играем, какво показваме, какво си мислят, колко процента си мислят, че ще вдигнат тези, които сменят. Те само ще свалят доверието в институциите. Това е едно на ръка. Второ на ръка, ние не трябва да забравяме нещо друго много важно. Въпреки че отивайки на определен пост в дадена институция, нали, всеки един губи малко или много партийната си принадлежност, ние все пак не трябва да забравяме господин Чобанов от коя политическа сила беше излъчен и към коя политическа сила принадлежеше. Предвид това, което се случва в момента в ДПС, моето лично предположение е, че президента няма да рискува с този ход, точно поради тази причина, защото това би породило една нова дискусия. Аз тук не спорвам по никакъв начин и не коментирам експертизата на господин Чобанов. Говорим чисто за политически. Аз не съм сигурен и как би погледнал на такова действие самата Европейска централна банка на фона на идеята, че България всеки момент трябва да се присъедини към еврозоната. При всички положения това няма да бъде добър сигнал. Да, и не на последно място има нещо друго. Ами извинявайте, този парламент колко да е работил, че пък да трябва да сваляме председателя и то с каква точно аргументация? Извинявайте, ма то изглежда нелепо. Нарая Назарян, вместо да избудат очите, ще изпишат веждите. Защото наистина изглежда много жалко и много нелепо. Аз лично, ако въобще съм в тази позиция, но бих посъветвала тези хора да си канализират енергията там, в комуникацията си с избирателите, в мотивацията на хората да отидат да гласуват, а не във всичките тези дейности, които подкопават допълнително и без друго ниското желание на хората да се занимават с тях. Можем ли да кажем, че част от дълбоката политическа партийна криза в страната се дължи именно на това свеждане на политическото до индивидуалното ниво, до личностите, до всеки казус да опре, той човек не ни върши работа, ще го станем с някой друг. Забрахме за идеите, забрахме за големите послания, забрахме за сериозните проблеми. То няма всъщност какво толкова да се говори за идеи, за програми, защото на мен това, което ми направи най-много впечатление от преговорите, които проведе Има такъв народ миналата седмица, беше това, че почти нямаше идейни различия между политическите сили, които преговаряха, и те това го изтъкваха непрекъснато. Нали, най-големи различия там се откриха, мисля, че между ИТН и Възраждане във връзка с нашата евроатлантическа ориентация и приемането на еврото, но като цяло за всичко останало, което имаше значение за държавната политика, те нямаха различия помежду си. Дори такива партии като ГЕРБ и Има такъв народ, които само допреди 3 години те бяха едва ли не вкопчени в смъртна битка. И в крайна сметка тогава, нали, изниква естествения въпрос, ама за какво всъщност връждуват тези хора, нашите политици? След като те нямат различия по отношение на идеи и ценности, за които да се борят, за какво всъщност тогава се борят помежду си? За какво непрекъснато са вкопчени в конфликт? Госпожо Крумова, ако се хвана за мисълта на господин Илиев, останахте ли с впечатление, че някой наистина истински се опитва да направи кабинет в рамките на 50-то народно събрание или всичко беше просто за пред публиката? Не мисля по никакъв начин. Може би единствената интрига, доколкото имаше такава, беше в началото. Но за мен, и аз съм го казала вече в това студио, че предизборната кампания започна в момента, в който стана ясно, че Росен Желязков няма да бъде избран за премиер. Оттам нататък вече беше ясно на къде отиват нещата. Има обаче нещо много неприятно, когато говорим за идеи, когато говорим за послания. Всъщност, ако се замислим в последните няколко години, онази добра стара практика, всяка една политическа сила да си има слоган, да има централни идеи, които лансира, ами извън съдебна реформа, борба с корупцията и евроатлантически ценности, аз не съм чула нито слоган, нито идея, нито мисия, нито кауза, нито каквото и да било друго. И точно това, което каза господин Илиев, в крайна сметка излиза, че едни партии, които всичките казват по време на кампания и след изборите, ние ще се постараем и ще направим всичко възможно да има кабинет, а пък как така тези старания не дадоха никакъв резултат в последните няколко години, не знам, явно или не са им достатъчно добри, или нямат уменията, или нямат понятие как се случва това нещо, но нищо от реалните действия след избори не отговаря на декларациите по време на избори. Вашите прогнози, какво да очакваме на 13 или на 20 октомври? Възможно ли е промяна на политическата ситуация? Възможно да очакваме някакъв нов черен лебед да се появи тип величие, който да промени играта? Първо, най-проблематично изглежда това, което се случва в ДПС и в БСП. Значи, и двете партии съвсем очевидно са поразени от много тежка вътрешна криза, която в крайна сметка не виждаме как ще се разреши. Нали? Защото тук не става просто само за някакво противопоставяне между
бивши и настоящи партийни лидери. Нали, тук става въпрос за организационни и правни проблеми. В ДПС, нали, изниква въпроса кой в крайна сметка ще подпише листите, когато дойде времето да се регистрират за изборите. Защото ние имаме двама председатели, които враждуват помежду си, които имат по устав еднакви правомощия. И които в крайна сметка трябва да решат кои ще бъдат имената, които ще отидат на изборите. Обаче тези хора са вкопчени в много тежка битка. И ние не знаем кой от тях в крайна сметка ще има легалното право да каже с какви хора ДПС ще отида на изборите. Това нещо може да стигне до съда. Ако стигне до съда, там може да се заплете. И в крайна сметка да се получи така, че ДПС да не може пълноценно да участва в изборите или пък, защото хипотетично казано, да не участва въобще. В БСП е сходна ситуацията, защото там, нали, временният председател Атанас Зафиров твърди, нали, че той има мандат от Националния съвет на партията да я представлява във всичките си правомощия. От друга страна, нали, госпожа Корнелия Нинова, бившия лидер, ни казва, аз там продължавам да подписвам документи. Нещо в правна, от правна гледна точка нещата са много зле и това може да създаде големи проблеми за регистрацията им за изборите, а оттам нататък вече да повлияе драматично вече и на това, на бъдещия състав на парламента. Госпожо Крумова, от вас някои изречения. Лудост е да правиш едно и също нещо, да очакваш различен резултат, така че дали ще има някаква промяна, зависи само от това колко хора ще отидат до урните да гласуват. Има обаче няколко много важни елемента, извън това, което казва господин Илиев. На първо място, аз не знам, може би тези избори ще ни покажат, има ли БСП още на къде да се срине, защото очакваше се, беше дадена заявка, че нещо ще се случи на Бузлуджа, някакво ново ляво обединение. Аз лично останах с впечатление такова нещо да се случило. Било той, ако го е имало поне, не мисля, че е било кой знае колко добре комуникирано. Но искам да кажа следното. С цялото това разцепление, всъщност какво правят повечето политически играчи? Подаряват поредната победа на Борисов. В ДПС има проблеми, нещо, което никой не очакваше. В БСП има проблеми, нещо, което се случва за поредна година. Величие, аз не знам друга партия по-бързо да се е саморазцепила и да е произвела повече скандали. Възраждане, моето лично мнение е, че те достигнаха един таван, който не знам дали могат да го вдигнат, но те и ИТН са тези, в които няма разцепление, но мисля, че не знам дали те могат да мобилизират толкова електорат. Но действително, Борисов отново е много вероятно, това е моята лична прогноза, да излезе големия победител, като каже да, и в ГЕРБ имаше вътрешни трусове, обаче ние ги преодоляхме и сме стабилни. Деца каза, сме си разчистили къщичката, понеже те обича много така този разговорния стил. И всъщност, наистина, зависи от избирателя дали и какво ще се случи. Добре, много ви благодаря. Журналистите Калина Крумова и Людмил Илиев ни бяха на гости. Опитахме се да погледнем какво се случва на политическия терен в страната. Кой ще бъде следващия служебен премиер? Ще падне ли поста на Рая Назаряни, дали тя ще бъде заменена от друг човек? И най-вече какво да очакваме след поредните 6-ти предсрочни парламентарни избори? За съжаление, никой днес не може да каже какво ще се случи. Реклама.